Древен Египет има около 100 пирамиди, които са уникални по рода си. В днешното видео ще ви представим един египетски владетел, задал образецът, по който да бъдат построени те. Преди да започнем, харесвайте видеята, споделяйте ги с приятел и се абонирайте за канала. Фараонът Джосер е вторият владетел на Древен Египет и произлиза от третата египетска династия. Джосер бил изключително амбициозен и смел владетел. От различни източници знаем, че фараонът е бил наричан с няколко имена през времето. Освен вече познатото ни име, също го наричали Неджерихет, което означава тялото на боговете. А според гръцки източници се използвало и името Тосортус. Най-сигурното доказателство, че двете имена принадлежат на този фараон, е открита плоча в Асуан, на която били изписани. Джосер наследява трона от фараон Непка, който не бил изключително значим като владетел според туринския списък на египетските царе. Управлението му траяло едва 19 години. Археологически разкопки сочат, че Джосер е имал изключителни успехи в военните кампании, които провел в Синай. Той подчинява местните и успява да упражни властта си по техните земи. По онова време това била изключително важна стъпка за неговото управление. С този ход той успява да укрепи границите си, защото Синай е единствената преграда между Азия и Египет. Като допълнителни облаги от завоюваната територия, той получава суровини като мед, дървесина и изумруди. Проучванията сочат, че Джосер успява да разшири границите на владенията си на юг чак до бреговете на Нил. По време на неговото управление изчезва като понятие така нареченото царско учреждение или червената къща, която била съкровищницата на Долен Египет. Данъците от двете части на страната вече се събирали на едно място, като царят разпределял благата, което оказало благоприятно влияние върху развитието на Египет. От надписна плоча, открита около Асуан, става ясно, че по време на царуването му е имало 7 годишен глад. Той бил породен от засушаването на климата. Едно от действията, които той предприема, е да подари остров Фила на жреците на Езида, а остров Елефантина на жреците на бог Хнум, като по този начин успява да ги избави от страшното бедствие. Джосер оставя следа в архитектурната история на Египет, като по негово време е построена първата стъпаловидна пирамида. Тя е изградена за негова гробница, като идеята за построяването й е на Имхотеп. Стъпаловидната пирамида, с която той е известен, е най-древната от всички пирамиди в Сакара. Тя е построена около 2650 година преди новата ера и се счита за първото каменно съоръжение в света. Имхотеп първоначално тръгва с съвсем по-проста идея за построяването й, като бил запланувал да се изгради най-обикновена мастаба, но решава да я построи от каменни блокове вместо обичайно използваната кирпичена смес. Когато първата каменна мастаба вече била готова, Имхотеп решава да надстрои още няколко по-малки сгради върху нея и така тя се превръща в първата стъпаловидна пирамида в историята на Древен Египет. Шестостепенната пирамида е с размери 125 на 115 метра и с височина около 62 метра. През изминалите хилядолетия тя частично ерозира, но въпреки това е много добре запазена. Формата и стилът й стават еталон за развитието на каменното строителство не само в Египет, но и в други региони на древния свят. Грандиозната пирамида е предназначена за гробница на цялото семейство на фараона Джосер. В нея са изградени 11 погребални камери и тунели. Всички негови жени и деца са погребани в каменната сграда. Джосер оставя значително архитектурно наследство на Египет и остава един от знаковите владетели на могъщото кралство.